Здравейте от кухнята на Вкусно с Албена. Днес ще ви споделя една бърза, лесна и здравословна рецепта за крокети от сладки картофи. Започвам като обеля и нарежа това предварително изпечени сладки картофа. И както във всяко видео, така и тук ще намерите точен списък с продукти и тяхните пропорции в описание под самото видео. Намачкам картофите добре, след което към тях добавям брашно от овесени ядки, малко пармезан и подправки. В случай ще използвам сол, лук на прах и малко паприка. Разбира се, подправките са въпрос на интерпретация, може да използвате това, което на вас ви допада. Разбърквам много добре до получаването на хомогенна смес, след което си добавям малко зехтин. Аз обожавам да готвя за зехтин. Можете, разбира се, да замените с масло или някакъв друг вид олио. Получилата се смес може да съхранявате в хладилник до 4 дни, т.е. ако искате да направите по-голямо количество от тази смес, да го приберете в хладилник и да печете крокетите на момента, това също е вариант. Аз оформям крокетите по два начина. Ето първия начин е като взема една малка част от получилата се смес и я направя на формата, на която аз искам. Другия вариант е да вземете по-голямо количество смес, хвърляте на кухненска дъска или плот и след което оформяте желаната форма и след което използвате едно ножче, за да разделите на по-малки парченца и да прехвърлите в тавичка. Пече се на предварително загрята фурна на 190 градуса по Целзий или 375 градуса по Ференхайт за около 15 минути, след което крокетите се обръщат и печете за около 10 минути. Аз лично предпочитам тези здравословни крокети малко по-препечени, така че ги държа за ни допълнителни 5 минути във фурната. След като извадите от фурната, оставете за 5-10 минути да поистинат и след което може да сервирате с сос по желание или без сос. Тези крокети са изключително подходящи за училище, тъй като не съдържат яйца или мляко или месо, което при престояване на стадна температура за малко по-дълъг период от време биха могли да се развалят. Това беше всичко за днес от кухнята на Вкусно с Албена. Надявам се рецепта да ви е допаднала, да си я направите вкъщи и да се върнете това видео да ми оставите какво се е получило. За сега чао от мен. До скоро!